Да, сни филмче. А? Сни филмче. Къде бе? Ей, бе, рибата е там в това. Виж ли го? Ей, го е там. Бе, аз го виждам, ама чай да чеквам тази стойка в кръста. Няма ванане това, брат. Как минах през тия храсти, брато, добре, че не го изпусна още. Какво ще мисли, той ще замине всеки момент. Я дай нека си този кеп как го направи. Този кеп е толкова бракуван. Той се свива, внимай. Браш, виж ли къде? Ох. На батко. А? Слизи с него долу по течението. Дай този кеп, за какво го фана? Аз си май. Бах ти браво на копала. Нема ли да скокне да го видиме? Аз си искам това пърче. Стани аз кога ще ги двата. Това пари. Бати партала мен. Нищо не се скифт. А? Надолу какво е? Имаш Мегдан. Той защо ти е надолу този бран? Що не? Ти па не си взема бутушки от тебе газър. Еми какви бутушки? Аз... Дам го напълна малко, аз така не мога го дам никога. А че го напълваш. Гледай ме шибнеш тази пръчка само. Мори го. Ако мора? Не му давай зор. Там като гледа течението, тук край. Не, течението няма по този калък със сигурност. Да си май. Да. А? Еми аз как ще извадя тази риба, мен? Леко да не строшиш пръчката. Болен, сега ще гледа там това. Трябва да спра филмчето, защото... Мини му отдолу. Бега копала. А? Бега да гледа. Мини му отдолу да го изплашиш, за да отиде нагоре да тръгне. Добре си го хуквал, не му давай много зор сега да го прецакаш. А? Бах си, майка. Така че ти следва сега надолу, изкоткай го некак си. Аз ще видя на долния вир, така ли? И така продължаваме 4 вира по-надолу. Майка ти мръсна. Бах си, майка ти копала. А? Бах си, това няма валяне, бе, брато. Какво го правиш са? Но какво да направя? Как да го допитя? Май ще трябва да мърдам пак надолу аз. Ужас. Поне се видя някаква перка е, бас, най-после. Ох. Пак трябва да шавам надолу. Нема начин. Не се вижда нищо още. Моли го хупваш, его е там, виж го, идва при тебе. Това че го хупвам, че
Да бе, да, виждам го, ама... Аз браш! Бати как забегна. Тук беше перфектно место, що не го докара. Какво да правя? Как да го докараме върта? А? Как да го докараме? Ой, то си прави какво си иска тази риба. Не ме умора, това си внимайте. Няма, че свърши... Бати Продължаваме. борбата! Трябваше да асистираме и затворихме камерката за малко. Супер зле. Бати парчето. Бати парцала, копа като болник. Батко. А? Ей, тук се закачила тази другата кука. Аре, сега тук операции на сиемчето няма да правиш. Извади ли куките? Не още. Ако е много дебела, кажи аз да я хвана. Готово. А? Това какво е са? Машкар. Супер яко. А? Какво се мръщиш, чай? Ти си на такова в момента. Гони се.